Ти искаш да бъдеш жена, която е желана, уважавана и магнетична, но има неща, които много жени правят, които всъщност отблъскват хората и намаляват тяхната стойност. Днес ще ти разкажа за 5 неща, които жена с висока стойност никога не прави. Първо, не се доказва. Жената с висока стойност не се опитва да доказва на никого колко е умна, красива или важна. Тя знае стойността си и не се нуждае от одобрение отвън. Опитът да се доказваш само издава несигурност и отблъсква хората около теб. Второ, не гони мъже. Тя никога не гони мъж, който не инвестира в нея. Истинската магнетична жена привлича правилните хора чрез своята енергия, а не чрез преследване или постоянно писане и обаждания. Когато спреш да гониш, започваш да привличаш. Трети. Не се опитва да промени другите. Жената с висока стойност разбира, че не може да променя хората около себе си. Тя се фокусира върху себе си, върху своите цели и своето щастие. Опитът да променяш другите само издава нужда от контрол и несигурност. Четвърто, не допуска токсични взаимоотношения. Тя знае границите си и не позволява да бъде третирана зле. Не толерира манипулации, липса на уважение или драма. Когато нещо не е здравословно, тя се оттегля с достоинство. Пето, не се страхува да бъде себе си. Най-важното, жената с висока стойност не се страхува да бъде автентична. Тя не се преструва, не се срамува от емоциите си и не се опитва да бъде някой друг, за да угоди. Истинската магнетична енергия идва от приемането на себе си. Запомни тези 5 неща. Ако започнеш да ги прилагаш, ще забележиш как животът ти се променя. Ще привлечеш хора, които наистина заслужават твоята енергия. Абонирай се за кодът на женствеността и нека заедно влезем в твоята магнетична и уверена ера.